4. Не, тройка има. Няма, то тройка по принцип Няма тройка. Добре, давай четворката. Не, всички ли са четворка? Да. Дай ги тук. Всеки един са по-горе-долу. Петица има ли? Няма. Шестица няма. Петица. Давай, Няма преференция. Четири. 4. 6. Тук няма Да гледам преференциите си. Тук има. колко са? Четвърта са 6, 4, с 6. преференции има 108, 108, две преференции на 108. 2 на 108 и 4 без преференция. Да. Колко са до тук? 74. Ми тези са... Ма и ние такива много изхвърляхме. Да. Те, добре. Ние сме изхвърляли, значение има. Ни изхвърляли сме, да речем още една. Те са някакви... Добре. На машина колко са, че? Нас не наинтересува. Хилтова каза не наинтересува. Не наинтересува машина. Гледаме кой ме Гледаме кой имаме тук. колко ги скара? 74. 6, нали са две тук? Тяхта си... Първо е четвърто по партии, по номера. Давай Четвърти тук. номер. Не, първо е Има друга. втори. Първи Кой е нямаме, залфа? нали? Той? Първи няма. Втори едно с преференция 103. Махай го. Махай го. Събирай го там. 3 имаме ли? Няма толкова. Там е следвайки. 5, 6, 7. Тук са 15. Две. Дай ми ето с наслойка. Тъс, ето че 101, тук няма 101, ето че 100, две ли са? Да. 101. И още има едно. И тук има 107. Преференция. 11 една без преференция. 12.